цари оживление още преди зазоряване. Последното ми съкровище е маслодайната роза, символ на историческата култура на България. Тя цъфти в района на Казанлък, в сърцето на страната. Винаги ставаме рано, когато снимаме, за да уловим прекрасната утринна светлина. Но този път сме тук, за да се насладим на малко ботаническа магия, защото всички тези рози имат най-висока концентрация на ценното розово масло преди изгрев слънце. Тази съставка намалява във всяко едно розово листенце от топлината и светлината на силното слънце. Долината е благословена с защитата на тези планини, чието върхове закрилят маслодайната роза и богатите археологически находки. Стотици древни тракийски могили все още се издигат сред розовите полета. Само в този район те включват чудеса, като богато изрисуваната казанлъшка гробница, златната маска на тракийския цар Терес I, а наблизо е удивителната могила в село Караново, която е на 2000 години, с колесница с 4 колела, скелетите на 2 коня и домашно куче, погребани заедно с знатния си собственик. Тракийските царе отдавна са изчезнали. Откакто е пренесена в долината през османската епоха, това е царството на маслодайната роза. Всяка година в тази долина се берат ръчно от 10 до 15 хиляди тона венчелищчета. Много сте мили, благодаря ви! Това е най-голямата реколта от рози в света и жизнено важна част от икономиката на страната. Дори кметицата на местното село помага в прибирането на реколтата и се грижи за нас, ранобудните. Уха е наистина божествено. Необходими са огромни количества розов цвят. Само за литър розово масло отиват 5000 розови листенца. Това поле е фантастично. Имате толкова много рози. Само да попитам, това баница ли е? Удивително. Има около 10 000 калории на парче. И се прави от масло, сирене и кори. Много е вкусна. Прясно изпечена. Ти ли я направи? Чудесно. Айде, аз да се взема. И аз не съм закусвала. Боже мой. Превъзходна, нали? Баница на разсъмване. Много е вкусна. Веднага след като бъдат събрани, венчелищчетата се отнасят, за да се превърнат в течно злато. Етеричното масло се получава чрез парна дестилация, процес изобретен преди 1000 години от великия персийски учен Ибн Сина. Еха! Какъв силен аромат! Това е много розово масло. Българското розово масло се използва в много от най-известните парфюми в света. Това количество струва 5000 евро. Ароматът е бил изключително ценен и в древността. И имах щастието да видя удивителни доказателства за това, открити наскоро, тук, в България. Тук виждате стъклен флакон за парфюм от римския период. Той е абсолютно непокътнат, а вътре още има парфюм. Това е просто невероятно. По флакона няма и дръскотина. Ароматът е бил използван от хората, може би за да парфюмират покойниците или просто за да ухаят хубаво за някоя специална вечер. Сякаш миналото се протяга, за да докосне настоящето. Древната почет към тези високо ценени аромати е съчетана с страст, която все още вдъхновява.
През 1903 година в град Казанлък е основан фестивалът на розата, за да се почете маслодайната роза и нейното наследство. Ще се срещна с един стар приятел и колега-историк от музея в Казанлък. Радослав Петков. Ето го, моят приятел Радо, той живее тук. Здравей! Много се радвам да те видя отново. Как си? Имам подарък за теб. Вече си част от шествието. Страхотно е да видиш това. Да, невероятно е. Лечи си, че изпитвате огромна любов към розите. Всички обичат розите, защото те ни дават всичко. Да, Те са храната, сърцето, всичко. Тук имаме богато наследство, тракийската култура и розите. да настигнем ли шествието? Комплекс Свети Варински град Казанлък с ръководители Ваню Петър-Радеви. Невероятно красиви. Нека много не погивам, но след малките принцеси на розите. Вижте на кого попаднах. Това е кметицата от розовите полета, а това са конете, които е довела. Толкова са красиви. Наистина е... Интересно е да се видят конете. Хората се притеснявали, че се плашили от чума, затова ги оставили отзад. Интересното е, че на такива шествия имало и тракийски колесници. Тръгвам, заета съм. Удивително е да видиш как този фестивал почита миналото и същевременно празнува съвременната реколта. Тук в България ритуалите и живата традиция са от голямо значение. И това е важно, защото нямаме нужда от всичко това, но то е значимо, защото се повтаря отново и отново през годините. Това ни помага да се съсредоточим, да присъстваме в настоящия момент и да почетем едно древно минало. Всичко това ни свързва с хората около нас и с живота на други в времето, чието минало е повлияло на света, в който живеем сега.